Какво бихте направили ако? Част 7 от 10. Какво бихте направили, ако кандидат има впечатляващо CV, но не се представи добре на интервюто? Каква би била първата ви мисъл? И явно е превеличил CV-то си. Но може ли да погледнем нещата и от друга гледна точка? Всички организации търсят едно и също. Възможно най-качествените кандидати. В същото време, един от най-големите проблеми на пазара на труда в България е именно намирането на такива хора. Затова си струва да си зададем един по-различен въпрос. Ако проблемът не е в кандидатите? Ако процесът ни на подбор не ни позволява да си покажат реалния потенциал? Интервюто е един момент във времето. На някои хора стресът и начинът на задаване на въпросите или самият формат на интервюто могат да бъдат сериозна бариера. Възможно ли е точно кандидатите, които най-много бихме искали да наемем, да се представят по-слабо заради процеса? Понякога не губим добри кандидати, просто защото ги няма на пазара. Губим ги, защото начинът, по който ги оценяваме, не им дава възможност да покажат на какво са способни. А вие как бихте реагирали? Ако имате въпроси, свързани с приобщаващо наемане, разумни приспособявания и изграждането на по-инклюзивно работно място, пишете ми ND на лично съобщение.